26 двойки избраха 9.9.2009 година, за да кажат да в обредния дом във Варна. Сред тях имаше един смесен брак между рускиня и българин. Битовите ритуали днес бяха 6, а останалите класически. Повечето младоженци са запазили сакралната дата още преди повече от половин година. В западната нумерология числото 9 не се смята за особено щастливо, тъй като бележи края на един цикъл от числа. На изток обаче съвсем не допускат, че то е за подценяване. Дори напротив, 9 е най-щастливото число от всички. Така е и за Десислава Стоянова и Николай Банков. В техния случай тя е тази, която взема нещата в свои ръце относно датата на бракосъчетанието. Тази дата съм се избрала преди 2 години. Много харесах девятките, които ще бъдат в датата. Исках и на халките да ги има. Затова реших януари месец. Дойдох и си капарирах датата и после му съобщих, че съм си капарирала датата за ритуална зала. Аз бях много доволна. Вече преди мен имаше 4 или 5 двойки. Казаха ми свободен час, избрах се го и бях много щастлива, че е свободна все още датата. Как реагира? Вечерта му съобщих и беше много изненадан, че толкова отрано съм задействала нещата. То беше ясно вече след продължението, което ми направи за брак. След това я капарирах. Беше ясно вече, че тази година ще има сватба. И се съгласи и даже се зарадва, че аз съм поела инициативата за датата. За влюбения Николай Банков решението на Десислава е и негово решение. Аз лично нямах отношение към датата 9.9. Просто исках предложението да бъде много романтично и затова предложих на 14 февруари. А иначе изцяло се присъединих към нейното мнение. Мога да кажа, че това беше изцяло нейно решение. Изцяло я подкрепям. Много съм доволен, че на тая дата ще сключа брак. А знаете ли какво символизират девятките? Не. Казват, че е библейско число, както и седмиците и деветките, но нямам информация какво точно означават деветките. Но със сигурност подредбата им изглежда поне лицеприятно. Първата стъпка към брачния живот обаче идва от негова страна, когато на 14 февруари в много романтична обстановка иска ръката на своята възлюбена. Продължението точно на 14 февруари, много романтично в един ресторант, италиански. И там ми го направи с чаша вино. Казахме на здравице. Беше много красиво, много личен момент. В щастливия ден за двамата влюбени, обвързани с сакралното число 9, двете майки, тази на младоженеца и на булката, можаха само да изкажат благопожелания към децата си. Каквото решение да вземат, аз се радвам много на младите. И съм щастлива. Когато те са щастливи, аз съм щастлива. 9 е едно от числата, които обичам. И съм купила 9 рози. Пожелавам им да са преди всичко здрави и много щастливи. Според нумерологията, числото 9 се свързва с целостта и висшето постижение, тъй като е последното число, най-голямото от първите 9. Символ е на интуицията. Свързва се с творчеството, тъй като се състои от 3 тройки. Трудно обаче може да се каже доколко числата гарантират щастлив брак. Ако разчитате на това да се съчетаете на лесно запомняща се дата, за да я отбелязвате в годините напред, съвсем не е достатъчно за успешен съвместен живот. Вие, Десислава Георгиева Стоянова, приемате ли за свой съпруг Николай Митков Банков? Да. Обичате ли се да го уважавате, обичате и подкрепяте в общия ви път? Да. Вие, Николай Митков Банков, приемате ли за своя съпруга Десислава Георгиева Стоянова? Да. Обичате ли се да я уважавате, обичате и подкрепяте и да цените нейните усилия да създаде уют в дома и в душата ви? Да. Астролозите казват, че тъй като 9 символизира действие и завършек, ако под влияние на това число се сключва брак, добре е той да е вследствие на дългогодишна връзка, когато вече са отшумели първоначалните страсти и борбата на характерите. Важно е решението да не е импулсивно, а добре обмислено. Така, както е при Десислава и Николай. Те са живяли заедно в продължение на 2 години, но никога не са мислили за съжителство без брак. Около 1200 сватби са се състояли от началото на годината във Варна. Най-възрастният младоженец тази година във Варна е на 87 години, а младоженката на 79. Най-младата младоженка във Варна за този сезон е на 17 години.